Сатоми Такада пристига у нас през 2000-та година. Купува къща в карловското село Каравелово, след което примерът изследват още 10 японски семейства. Японката от Токио е свикнала да помага на своите съседи от селото. Изподеля, че вече е освоила готвенето на традиционни български ястия. Най-лесно супа и готови чушки, батоле, яйца, сирене и циган. Така. Много за ето време, това лесно. 4 години Сатоми живее на семейни начала с новия си приятел Георги. Заедно отглеждат 10 кози, кучета и котки. Хобито на двамата е да пеят и свирят. Японката вече знае повече от 30 български песни. Споделя, че пеенето й помага да учи български език. Няма какво друго да правя, освен да си помагаме двамата и да се разбираме, защото нито тя може сама, нито аз мога сам. В свободното време двойката от Каравелово обича да прави походи в Стара планина. Има Балкан и чисто въздух, климат много, не много силно вятър и хубаво. И затова аз радвам се, песен уче. Група има. В двора си Сатоми съди зеленчуци и отглежда любимата си японска соя. Тя е убедена, че ще остане да живее в България до края на дните си.